Здравейте, приятели на спорта! Бях помолен да покажа упражнението въртени с гирички. Само бих искал да уточня, че по принцип ние борците това упражнение го правим с бухалки, с градени тежести в тях. Но въпреки това упражнение е уникално за развиване на мускулите на раменете, така че ще ви го покажа. Започваме с техниката. Загрейте преди да го правите това упражнение и се научете първо да движите правилно ръцете. Ръцете се движат последния начин. Започваме само с едната ръка. Изходно положение от тук. Пръста е надолу. Представяме се, че сме хванали бухалка. Пускаме надолу рамото. Свиваме бицепса до брадата. След това изнасяме ръката отзад. Вдигаме от трицепса, завъртаме пръста пак надолу и пускаме. Показвам от друг ъгъл. Ръката е прибрана до тялото. Не дайте пускайте много назад и никога не правете с тежко това упражнение, за да не се контузите. Вдигате, пускате от още един ъгъл. Така. Бавно. Още веднъж показвам от това положение. Изходното положение от тук. Пускате рамото надолу, свивате бицепса, ръката е прибрана до тялото, завъртате, пускате зад врата, вдигате и това общо взето е движението. Така, след като се научите с едната ръка, след като тялото придобие навика да прави това движение автоматично, почвате с другата. Пак от същото положение, пускате и вдигате. Така, това е хубаво за загрявка. След като тренирате няколко път тези движения, изходното положение от тук трябва да се научите да правите ето тази засилка. Тази засилка в последствие ще ви дава леснота да го правите с гирички. И си въртите ето така. Хоп, хоп. Това е като загрявка, за координация. Имайте предвид, че въртенето на гирички не се прави с тежки гирички, защото има много ротации и много малки мускули, които не са натренирани. Затова ще го правите с леко и може повече време. А в началото ви препоръчвам да го правите 2 пъти, 3 пъти в седмицата, поне 2-3 седмици и след това може да увеличите. Никога, с никакво упражнение, не прекалявайте в натоварването, особено с новите упражнения. Тоест, това значи важи само за новите упражнения. Новите упражнения се правят постепенно и не се прибързва с тях. Показвам как се прави това упражнение с гирички. Както започнахме, взимаме само една гиричка, тръгваме от изходно положение, свиваме бицепса, пускаме отзад, вдигаме. Бавно. Когато се научите да го правите как трябва, то се прави ето така с засилка. Внимавайте да ви спуснете гиричката, да ви шутите нещо. Научете си първо с една ръка да го правите. След това сменете другата. С лявата ръка винаги е по-трудно, който да сличава. Криви са движението в началото. Имайте предвид, като се научите с едната ръка, след това трябва да придобиете синхронно двете. Гиричките се хващат в единия край, за да имат тежест и да могат да се засилват. Първо трябва да се научите да правите това упражнение. Да ги засилвате. И след това, вече когато имате придобит навик, нещата се получават от само себе си. Упражнението е уникално, рамената заякват много, но както казах, не прекалявайте в началото. И след всяка серия разтягайте. Разтягайте ръцете, разтягайте рамената. Моята препоръка е да задържате по 3-5 секунди след всяка серия на всеки мускул. Благодаря ви за вниманието, желая ви успех и до нови срещи!